По въздух и море стигнахме Шенген. Коментар на Милен Керемечиев. Добър вечер и добре дошли. Здравейте, добър вечер. Сега документ официално нямаме. Черно на бяло каза министър-председателя, че нямаме. Това проблем ли е? Той Министерство на вътрешните работи на Австрия също обяви, че официална позиция те първа се изчаква, но според мен нормално е канцлера на Австрия да обяви позицията, тъй като все пак това е политическо решение. Министерство на вътрешните работи по-скоро говори за самата техника на приемането ни. Според мен Австрия има доста целенасочена и явна, ясна политика и аз не смятам, че тя ще се отметне от вече дадените гаранции за влизане поетапно с нашите въздушни и морски граници и отлагането на влизането по суша. Сега избързахме ли с обявяването от март по въздух и вода и след това ще ви питам, трябваше ли да се съгласим? Според мен, може би ние се подведахме по румънските медии и официалната позиция на румънския министър-председател, тъй като там излезе първо тази информация. Според мен има такава договорка, но може би трябваше и трите страни, и Австрия, България, Румъния, да се подадат също време с това становище. Да, според мен в момента има лек разнобой, но той е по-малко. Гаф ли е по-малко, това вероятно, за българския кабинет? Според мен не само за българския, може би и за румънския. По-скоро за румънския. Ние нямаше как да мълчим, тъй като новината дойде първо от Румъния. Така, знаете, да припомним вчера. Българските медии много силно прегърнаха тази новина и искаха информация от българските управляващи. Така че нямаше как тя да продължава да се крие. Дипломатическият гаф е тръгнал от Румъния. По-скоро тръгна от Румъния. Според мен Австрия просто изчаква да излезе с официално становище и тук има леко разминаване, но то е по-скоро, пак казвам, на дипломатическо ниво, колкото реално това да е факт. Аз смятам, че март месец ще станем член на Шенген. И тук е много важно, трябва да направим... Да, нека да направим разграничение в терминологията. Това не е частично влизане на България и Румъния в Шенген. Това е влизане на България и Румъния в Шенген на етапи. Каква е разликата? Разликата е следната, че България от март месец няма да е страна кандидат за членство в Шенген, а ще е страна член на шенгенското пространство. Също така, Австрия преди 26 години е влязла по същия начин на два етапа. Първо по своите въздушни граници, след това по сухопътните си, като след нея, между другият пример, е Словакия. Но там разликата между тях и България и Румъния, че имала конкретна дата, имало за влизане с сухопътните граници и разликата между първия и втория етап е бил някъде около 4 месеца. Айто, това искам да ви питам. Трябва ли да настояваме да имаме конкретна дата за сухопътните граници, когато станем член на Шенгенското пространство по въздух и вода на първия етап, както казахте ви, от март месец? Ние сме настоявали и досега, но сега имаме възможността да го отстояваме вече вътре, седайки на една маса като страна член, защото от март месец България ще участва в всички заседания на страните членки на Шенген, както и Румъния. Наши представители ще могат да обсъждат политиките на шенгенските държави, заедно с останалите страни членки. Тоест много по-лесно е на една отворена врата, вече прекрачил през нея, да можеш да водиш диалог, отколкото да на една затворена и залостана врата, както беше последните 13 години, ние да чукаме и отвън да обясняваме как се справяме с мигрантските кризи. Освен това, Австрия поставя много конкретни три условия, две от които, между другото, са изцяло в наша полза. Първото условие, това е трикратното увеличение на мисията на Frontex в България и Румъния. Прекрасна идея. Хубаво е да имаме колкото може повече подкрепа от нашите европейски партньори в Шенген. Второто е приключване на изграждането на оградното съоръжение между България и Турция и между Румъния и Молдова. Нещо, което ние също искаме да го направим. Сега ще получим и финансиране от страни членки на Шенгенското пространство. Това да стане по-бързо. Прекрасна идея. Третият казус, който е най-интересният и може би предизвика най-големи дебати и притеснения в хората, е връщането на мигрантите, което поиска Австрия към България и Румъния. Това са думите на вътрешните
вътрешния министър австрийския да припомня. Да, тук има два казуса. Първият казус е мигрантите, които са влезли в България и са се регистрирали като първа точка на Европейския съюз, първа гранична точка. България ги регистрирала като бежанци, дала им документи на бежанци и те след това свободно са продължили своят път към крайна дестинация, която е и Австрия. Австрия иска да не ги върне тези мигранти отново в България. Тук говорим за около 6000 за момента мигранти, но основната задача е, че те даже да се върнат в България, няма пречка, няма преграда, която да ги задържи в страната. И предположение, че те искат, основната им цел не е България като дестинация, а е Западна Европа. Тоест, вероятността те да се върнат обратно е много голяма. И вторият казус, това е за нелегалните мигранти, които са преминали нелегално през страната ни, но се регистрирали като първа точка на заискане на убежище в Австрия. Тук Австрия трябва да докаже, че са минали през България, което много трудно може да стане, само по един човек каза, че минах от тук. То звучи нереално. Абсолютно. Така че, всъщност, но това са условията. Всъщност, Австрия да вдигне своето вето за влизане на България и Румъния по суша. Тоест, в момента няма възражение за влизане по въздух, а има само по суша. Така че ние следващата една година, след март месец, ще трябва да водим преговори точно по тези точки, по които е поставила Австрия. И затова, според мен, по-вероятната дати са, както казах, март месец влизане по въздух, а по-скоро да е 25-та година, т.е. след около година. И сухопътните граници. Което може пък да съвпадне и с влизането ни в еврозоната. Господин Кермечев, а стои ли този риск на масата да си останем дълго на този първи етап? Стои. Не се окаже, че това е целта, ето, по въздухи. По вода, а сухопътните граници скоро не. Което какъв е смисълът за опашките с камиони? Нали? Това е основното, което нас ни притеснява. Съгласен съм, че 80% от трафика, който минава през България по сухопътните граници, натовареността, бидейки на кръстопът, разбира се, е много важна. Така че, да, основната цел на България и Румъния трябва да бъде и втори етап на влизане в Шенген да бъде изпълнен. Затова, според мен, много сериозно трябва да се продължава преговорите. По никакъв начин не трябва да се спира натиска към Австрия. А как да изглежда този натиск? Само тя. Дайте да отворим тази скоба. Как да изглежда този натиск, така че да имаме дата категорична за сухопътната граница? Първо Австрия предложи, всъщност, нека да започнем с защо датата март месец 24-та. Защо е сложен тогава? Две причини. Първата причина е, че авиокомпаниите променят своите програми за пътуване. Лятната започва март месец, а зимната започва октомври месец. Тоест много по-лесно е с смяната на полетните програми на авиокомпания да бъдат установени трафиците, през които те ще минават шенгенски и не шенгенски. И втората причина, която отвежда на вашият въпрос, е Австрия поиска да изпрати свои експерти, наблюдатели, как България и Румъния ще могат през своите въздушни граници да изпълнява шенгенските критерии. Аз смятам, че ние трябва да удължим тази покана и да поканим австрийски експерти да помагат и да наблюдават опазването и охраната и на нашите сухопътни граници. По този начин да привлечем Австрия колкото може повече в този процес и по този начин, ако наистина има някакви празноти или слабости, които се установяват, те да бъдат комуникирани с Австрия още на експертно ниво. А ние можем ли да се справим с тези празноти и слабости? Огромният проблем с нелегалните мигранти, които минават, трафика, тук става въпрос за бизнес за милиарди, и това няма как да не се знае и от гранична полиция, от областни управители, разговор, който сме водили с вас. Да, тук основният проблем е, че и до година се очаква също толкова силен мигрантски натиск, както се случи и тази година. В различните държави, членки на Европейския съюз, се е повишил мигрантския натиск между 20-40%, което е огромно увеличение и се сравнява с 2015 година, когато беше една от най-тежките от мигрантската гледна точка. Следващата година ще бъде също толкова тежка и се вижда, че европейските граждани се оказва, това е една от
основните теми на притеснение на ежедневието на европейците. Видяхте какво се случи на изборите в Словакия. Абсолютно антиимигрантска политика на премиера Фицо. Нидерландия. През още избори бяха въз основа на политиката на справяне с мигрантската криза. Огромен шамар срещу бившия премиер Рюте. Тоест, слава Богу, че ние в момента отворихме тази врата и влязахме в единия крак в Шенген, защото ако не го бяхме направили, тази врата ще остане затворена много дълго време. Европейските страни в момента харчат 45 милиона евро всяка година да изградят шенгенски граници помежду си, без да има необходимост от това. Има граничен контрол между Австрия и Италия, между Словакия и Австрия, между Унгария и Австрия. То вече Шенген изглежда по различен начин. Абсолютно. Но вече ние, бидейки, седайки на маса заедно с останалите страни членки, ще можем да преговаряме и да определяме бъдещите политики на Шенген. Значи е стъпка в правилното. Категорично стъпка в правилната посока. Не трябва да казваме, че това е провал. Според мен това не е много провал. Много така го характеризираха като това е, провал. Това е грешка, защото отново казвам, двустепенното влизане на страните, на някои страни, е възможна и е практика. Да, някой ще каже Хърватия. Хърватия влезе без да е на два етапа, влезе на един. Да, но пак казвам, Австрия и Словакия влязаха на два етапа. Различни подготовки, различни държави. Така че тук не трябва да говорим за отстъпление или за загуба, точно обратното. Такива са заглавията. Стягане на редиците, много работа ни чака. Поне година ще останем извън Шенген, според мен. От март до март 25-та? Да, според мен до 25-та година, поне до март месец няма да успеем. И то, всъщност, самото изграждане на границата, говорим за оградата, ще отнеме около година. Така че само това изпълнение на условието ще отнеме една година. И то да отговаря на критерии, изисквания, не да бъде леко бутафорно. Така че поне година ще има, според мен, между двата етапа. И казвате, добре, стъпка в правилната посока. Сега така какъв мисля. Е и дали е дипломатически скандал екипа на Русия 1 на наша територия и интервюто с Волгин? Очакваме доклада на ДАНС. Да, самото присъствие на екипа, според мен, не е нарушение на правилата, тъй като те са влезли, доколкото разбираме от изказването на външно министерство, с европейски шенгенски визи. Тоест, България трябва да свиква, че държави, които са издали шенгенски визи на граждани, това че са и руски, те ще могат да посещават страната ни. Основният въпрос тук е, наистина ДАНС трябва да каже, дали този сниман материал не е провокация и поредната хибридна атака на Русия срещу България, очерняйки имиджа и давайки абсолютно погрешна представа в Русия. Да, какъв знак е за нашите партньори? За нашите партньори това показва, че България продължава да бъде основен обект на интерес на руските служби. Това означава, че България продължава да бъде уязвима за пробив на такъв тип атаки. И всъщност атаките, както виждате, минават по всевъзможни канали. Дали това са през медии, дали това са през църковни лица, които бяха обвинени в шпионаж. Да припомним скандала с руската църква и така нататък. Да не говорим за културни аташета и така нататък. Тоест, толкова са инфилтрирани в различни сфери на обществения живот руското влияние, така че много трудно може това да се хване. Но самото им присъствие като влизане в страната, тук трябва да се обърнем към държавата, която им издава тези шенгенски визи. Защо не им ги отнява? Защото няколко държави членки на Европейския съюз и на Шенген, между другото, и то най-вече прибалтийски държави и Полша, започнаха да анулират издадени шенгенски визи на руски граждани по списък. Така че това, че не е направено от някоя страна член, не може да се обвинява България. А български пропуск виждаме ли тук? Дали едни лица идват и правят видео или вземат коментар от случайни минувачи или пък от други журналисти, тук вече трябва да се изкаже. Трябва да се, и не случайно, тук трябва да се изкаже СЕМ. Но аз мога да твърдя единствено само пропускателния режим, който е допуснат, и тук не виждам нарушение. Доколко вече тяхната дейност тук в България на застрашаване на своите интереси, можеше да стане, както стана с журналиста, който беше експулсиран представител на Русия в България. Бе само много бързо. Така че нашите служби, ако са следили тези журналисти и са видяли, че те
нарушават интересите на България и нашата национална сигурност, можеха да бъдат задържани и експулсирани за не повече от 15 минути. А как разчитате този коментар на премиера? Цитирам го, за да сме коректни. Ако Волгин говори като представител на обикновените хора, няма нужда да е журналист. Тук не бих влязал в точно тази полемика, но аз не смятам, че господин Волгин говори от името на обикновените хора, защото в крайна сметка гласа на обикновените хора се чува през избори. А изборите бяха само преди няколко месеца и се видя, че евротиското нагласи на господавателите изпратиха 2/3 от партиите, които са представени в Българското народно събрание, са с такава насоченост. Така че това е гласа на обикновения българин. И на финала на нашия разговор, външната ни политика на какво ниво е? Доста сме плахи. Според мен, се очаква следващата година да бъдем много по-смели, защото предстоят много сериозни избори, това число и за Европейски парламент. Виждат се десните и националистически партии, които набират сила в Европа, не само в източна, но и в централна Европа, това число и в Германия. Вижда се бъдещето на европейските средства, бюджет, финансиране на Украина и така нататък, как стоят на дневен ред. Шенген също имаме да си довършим домашното. Тоест на нас ни трябва много по-силна, изявена и ярка външна политика следващата година, защото се видя, че Румъния всъщност понякога даже не дава пример как се преговаря с европейски институции, за разлика от нас. Благодаря ви за този разговор и до нови срещи. Едно хубаво посрещане на новата година. Благодаря ви желая. И една по-хубава да си пожелаем. Милен Кремечев пред Деня Тунер. Така се разделяме до утре, точно в 19:15. Вие останете с програмата на телевизия България. Гарионер.